Доживяхме. Подписахме. Даже си чудя какво ще правим от тук нататък, без Деплер, без Джефри Сакс и даже без Ан МакГърк. През последните седмици те станаха почти като членове на семействата ни. Каквото можаха, направиха. От тук нататък идва най-лошото. Ще трябва да се оправяме сами. Добър вечер, пловдивчани! 52-и брой на частното телевизионно предаване «Добър вечер, Пловдив». Държавата, майка и мащиха. Коментар на Евгений Тодоров. Вестникарският пазар в Пловдив след договора с ВАЦ. Конкуренцията днес и в миналото. Интервю с Евдокия Емануилова. Чудовището на НБТП или ако вярвате на вестници. И полезна информация в къде, какво, колко. Да си признаем, малко се поизнервихме от чакане. И чак сега разбираме защо е било това бавене. В понеделник в открито министърката на търговията Даниела Бобева призна, че всъщност една от големите трудности е било да се обясни на чужденците какво означава спекула. А те като големи икономисти би трябвало да знаят. Но в тяхния речник такава дума няма. Не са я изглежда изучавали и в университетите. От достоверни източници научаваме, че разговорът горе-долу е протекал така. Значи, Ан МакГърк пита, каква е тази комисия по цените, която е останала от Жан Виденово време, а нашите отговарят, ами същата е, но не може без нея, защото някой трябва да контролира цените. Ако не е тя, кой ще контролира? Пазарът отговаря, Ан МакГърк, не сте ли чели в учебниците, пише го още в четвърто отделение. А спекулантите, рипват тогава нашите. Какво означава спекуланти, пита Ан. Ми печалбарите, прекупвачите обясняват нагледно нашите, но тя ни разбира, дига телефона и вика Деплер на помощ. Деплер се сеща и взема със себе си една политикономия на социализма и там в раздела НЕП, преди НЕП и след НЕП, горе-долу е описано какво означава спекула и така, значи, ние научаваме специалистите от Международния валутен фонд какъв е нашия специфичен икономически проблем. Това разбира се на шега, а сега сериозно. И така, съвсем скоро цените ще бъдат освободени, иначе няма да получим пари. Обещали сме. Така наречените спекуланти обаче те първо ще започнат да получават актове с искане да плащат глоби за престъпления, които са направени по време, когато действа наредбата за цените. Това горе-долу означава все едно сега да те арестуват и да те вкарат в затвора за това, че на времето си говорил или си разказвал вицове против Тодор Живков. Там, където има пазар и конкуренция, не е страшно. Пазарът и конкуренцията регулират цените. Само, че каква конкуренция има в момента на пазара за бензин и ток, т.е. на държавния пазар? И питам се аз, всъщност, най-големият спекулант не е ли държавата? Държавата, като монополист, определи цени на тока и бензина, които в момента са по-скъпи от цените, които плащат граждани в страни с доходи десетки, да ни кажа стотици пъти, по-високи от нашите. Кой контролира държавата? Никой. Комисията по цените мълчи. Федерацията на потребителите също. Телевизията нищо. Кани себе, подкрепа, мълчат. Защо мълчат? Защото този начин на мислене е влязъл в кръвта ни, че държавата винаги е добра, а частникът винаги е лош. А може би за това сме дошли и на този хал. От списъка на така наречените наблюдавани стоки, не знам дали знаете, но за спекула всъщност можеше да се говори само по отношение на 10 вида стоки с така наречените пределни надценки. Та, от този списък, както разбираме, държавата все пак е успяла да отвоюва 4 позиции. Както пише във вестниците, Ан МакГърк се усмихнала и си записала в бележника, че цените на хляба, млякото, пилешкото месо и сиренето ще бъдат дотирани, наблюдавани, контролирани и така нататък, и така нататък. И всичко това ще се направи в името на благоденствието на българина, на бедния българин, който ще трябва да има някаква гаранция за едни нормални цени. Не знам защо, уважаеми граждани, но мен ми се струва, че в случая вас ви заблуждават. Защото тези 4 цени, за млякото, впрочем, не съм съвсем сигурен, но останалите 3 вече са достигнали своите международни цени
и много трудно ще растат нагоре. Но даже и една цена да остане наблюдавана или контролирана, това означава, че ще трябва да се запази цялата армия от чиновници, циновици, служители в Министерството на търговията, методисти, проверяващи на централно, областно, общинско и не знам какво ниво. Откъде ще идват техните заплати? Ще кажете от държавата, а всъщност те ще идват от джоба на всеки от нас. И се получава един парадокс. Всъщност, за да се поевтини нещо, ще се направят, може би, по-големи разходи за механизма за неговото поевтиняване. Но даже и в развитите страни бюрокрацията се остава едно огромно зло. Една от актуалните теми тези дни е социалните помощи. Знаем, от Запад идват ИКЮ-та, които ще трябва да се разпределят на най-нуждаещите се. Въпросът е, кои са тези нуждаещи се, какви са механизмите да ги определим и колко души всъщност ще трябва да определят броят на нуждаещите се. Естествено, колкото повече са бедните хора, толкова повече трябва да станат социалните чиновници. Нямаме нищо против тях, може би те са добри професионалисти, ръководени са от най-добри намерения, но очевидно, ако разчитаме само на помощи, ще трябва да увеличаваме броят на чиновниците. А какво прави Рейган на времето? Вместо да увеличи разходите за социални служби, той ги съкращава и открива нови работни места. Ето нещо, над което трябва да помислим днес. На къде да вървим? Дали да даваме все повече и повече подаяния на здрави и прави хора, или да им дадем шанс отново сами да се изхранват. Впрочем, въпрос и на идеи. Социална помощ ли предпочитате или нови работни места? Не, нови работни места задължително. Или новите работни места? Според вас, за кого е социалната помощ? Социалната помощ... за социално слаби. Тая криза... Питате ли си каква частна и лична инициатива да направите, за да увеличите доходите си? Еми, решил съм и малка ферма да си направя и да си увеличам малко доходите. С надежда се втурахме в земята. Тя чака ръцете ни и наистина ще ни спаси. Тези 36 декара земеделска земя ще бъдат предоставени от район Север на социално слаби и безимотни граждани за обработване. Така хората с минимални доходи ще могат да подпомогнат домакинствата си, защото половин декар тракийска земя може да заличи мизерното съществуване. Молби се приемат всеки ден в район Север. Идете! Много весни си, но той един пловдивски май. Днес свършиха много бързо. А кой върви повече? 24 часа и пловдивски новини, новия вестник или Марица? Ами 24 часа като че ли. А усети ли се появата на ново издание на пловдивския пазар? Не, някой даже не знае точно. Той днес е втори ден, той е просто много рано още. А как реагират читателите? И как да ви кажа, нормално реагират, купуват го. Да, някой се зарадва, че просто това са 48 страници за 60 лева. А що се отнася до Марица? Намалява ли търсенето? Най-вече заради обяви и заобщо то си е традиционният пловдивски вестник. Търси ли се повече новия вестник съвместно между 24 часа и Пловдивски? Да. Търси се, но поначало 24 часа си върви. Що става дума за конкуренцията между Марица и вече новия вестник? Как виждате хора? Има ли клиенти, които са купували Марица, пък минават към другия? Ами не, Марицата поначало и тя се търси заради обявите най-вече, а пък новините е хубаво, че е с 24 часа, за да си върват. Не, до сега не се забелязва някаква разлика, поне за сега. Факт е, че вече са два вестника в един пловдивски новини, 24 часа, отразява ли се на хората? За сега няма някакви констатации, така че да се отрази. Събитието във вестникарския пазар в Пловдив в момента е съвместния вестник 24 часа и пловдивски новини.
Един модел, който, както разбираме, ще се разпространи и в други градове на страната. Разговаряме с главния редактор на Пловдивски новини Николай Илчевски и с директора на вестника Петър Станчев. И така, тази сделка отдавна ли се подготвяше и какво всъщност донесе тя, първо да кажем, на самия вестник? Не може един такъв продукт да се появи на пазара с подготовка от един ден. Въпросът получава естествения си отговор от доста време, при това това е публична тайна. Така, нещо повече за самия договор, разбира се, в рамките на допустимото. В общи линии договора регламентира взаимоотношения, които касаят излизането на този продукт на този етап. Естествено, и ние ще проведем още така редица разговори с колегите от ВАЦ, в които ще уточним детайли взаимоотношенията си на база, естествено, пак продукта. Вестника излиза едва от понеделник тази седмица. Промени ли си нещо в тиража му, в търсенето на читателите? Първо се промени формата. Читателите, които никак не бяха малко, помнят един голям вестник, формат А2. Буквално за два дни беше направена промяната да излезме на таблоид, за да може да се съвместим с 24 часа. Обема практически същи 16 малки страници, но с още повече журналистика, защото ние махнахме блоковете България, света, международната информация и други развлекателни четива, за да отворим място за живота в Пловдив и освен това да не се дублира международната и вътрешната информация, която е в големия вестник. Това означава, че ще се отворят може би нови работни места във вестника за журналисти. В една такава медия винаги има отворени места за журналисти поради простата причина, че специално в частния сектор, където инициативата е по-голяма, винаги по-силният човек, който влиза в редакцията, измества най-слабия, така и в другите фирми. Значи във вестника винаги има място за все по-кадърни журналисти. Специално за това, след като промяната беше направена специално в графичен вид и малко в тематичен, журналистите явно стига, след като можахме да направим 16-страничен продукт, още повече обогатен информационно, с много по-развити заглавия, с още повече снимки. Журналистите стигат, но ние ще продължим да търсим по-качествени, защото задачата е вече да се изследва живота и в детайлите му. Ако на 8 страници големи, ние можехме да отбираме това, което е по-важно, маловажното, да го изхвърлим в кочето, сега е място за още повече журналистика, за много повече тичане, за много по-бързо реагиране на събитията. Нашите зрители, които гледат и националната телевизия, вече са запознати с всички протести, как да ги наречем, свързани с ситуацията в вестникарския пазар в момента в национален мащаб. Става дума за сделката ВАЦ и вестниците 24 часа и труд. Имаше протести от страна на главните редактори на вестник Демокрация, на вестник Континент. Имаше цял отзвук посветен на тази тема. Ето, че този проблем вече го има и в Пловдив. ВАЦ закупи вестник Пловдивски новини. А ние сега търсим мнението на главния редактор на най-големия пловдивски вестник Марица. Господин Василев, тази сделка ще промени ли ситуацията в вестникарския пазар в Пловдив? Не забелязвам за сега някаква съществена промяна на вестникарския пазар в Пловдив. Вестник Марица днес си остава най-големия самостоен вестник, който излиза извън столицата. Разбира се, промени на вестникарския пазар в последните години е имало доста, но това са промени, свързани с излизането на нови вестници, промени, свързани с спирането на слабите вестници. В последните месеци в Пловдив няма спрял вестник. Напротив, вестник Марица днес се чувства
достатъчно комфортно на пазара, имаме десетки хиляди читатели и много рекламодатели. Всичко това ни дава възможност да устояваме на дъмпинга, който в момента от половин година почти осъществяват вестниците на ВАЦ, в смисъл, че те поддържат едни изкуствено ниски цени и по този начин принуждават и целият останал печат да поддържа подобни цени. Мисля, че стана известно вече в резултат на дискусиите, че реалната цена, и то само за хартия и печат, на българските вестници в момента, в зависимост от техния обем, е 100, 200 и съответно 300 лева. В студиото на канал Ком, в преданието, което непрекъснато се визира, става дума за цени на вестниците в България, за себестойността на вестниците в България по принцип. Когато се говори по принцип, се коментират едни по-разширени цифри или едни по-обобщени цифри. И аз казах и ще го повторя, че себестойността изобщо на вестниците в България от този формат е голяма, но аз като главен редактор не бих могъл да изкарам една икономическа величина като себестойността така на всеобщо достояние, защото тя е търговска тайна. Така, вие имате ли нещо да допълните? Естествено, допълна това е, че себестойността в едно издание това е, така да се каже, пропорционално на стойността на вестника разходите, които се дават за издаването му. Там в това интервю, за което се говори, не е включено нито рекламата, нито други форми за скрита реклама, примерно като материали, които се плащат в един вестник и ние не го укрием, ние имаме цяла страница, поне до сега в Пловдивски, но не имаше такава практика. Така че, ако се връщаме на интервюто, аз бих задал въпроса, вестник Марица в момента дъмпинг ли прави, след като излиза на 8 страници и на цена 40 лева, която така съвсем откровено твърдяха, че е плод именно на цената на 30 лева на Пловдивски новини. Значи в момента те трябва да правят дъмпинг, вероятно. Не бих казал, че в момента има дъмпинг, просто това са пазарни условия. В едно издание рядко така може да се твърди, че с ухота ще приеме собственика да губи от изданието. 24 часа и Пловдивски новини в вида си, в който излизат, ще компенсират единствено и главно с реклама. Труд също много протестираха срещу сделката с 24 часа. Ако сега ВАЦ ви поискат да ви купят, ще им откажете ли? Значи, и да кажа, Марица, извинявай, се появи като притурка на вестник Труд. По въпроса за сделките на вестникарския пазар трябва да има яснота. В едно пазарно общество никой, включително и вестниците, не може да се държи по отношение на големите сделки на вестникарския пазар, да има отношение към тях като към срамна болест. Значи нормално е да стават сделки и вестник Марица днес през годините също е участвал в такива сделки. Влизали са и са излизали наши съдружници. Но важен е въпроса при всяка сделка за цената на тази сделка и важно е като се прави една сделка дали поведението на съответния вестник оттам нататък е съответно на българското законодателство. Не са верни мненията на някои издатели, че в България не съществуват закони, които да санкционират дъмпинга. Нека да прочитат член 12, алинея 1 на Закона за защита на конкуренцията и там съдържателно ще се види, че дъмпинга се наказва от българското законодателство. Като следи изявленията на представители на Комисията за защита на конкуренцията, мисля, че техните проучвания ще доведат до санкциониране на дъмпинга, който в момента се провежда на вестникарския пазар. Все пак с една дума не ми отговорихте на въпроса. Ако ви предложа сделка, ще я приемете ли? Казахте, дали Марица би се пъхнала в Труд? Мисля, че Марица не би се пъхнала в никой български вестник. Това е ваше мнение, че той е притурка. Още горе пише, два вестника в един. Ние запазваме творческата си самостоятелност
и виждате, че вестника спокойно може да бъде изваден, т.е. до 16 страница на 24 часа върви информация за света, България. Спокойно за читателя на Пловдивски новини е запазено удобството да го извади и да го чете така, както се четат всички регионални вестници от този формат. В принцип, тук кой Пловдивски вестник си търси най-много? Най-много вести търсят. След това Марица и новините беше най-слабо търсенето. Сега с този вестник може би по-добре. Кой вестник Пловдивски си търси най-много при вас? Вести. Пловдивски вести? Пловдивски вести, да. Всеки оре на своята нива. В Пловдив журналистите не сме малко. Един добър изследовател на журналистиката в Пловдив, не само сега и преди години, е историчката Евдокия Емануилова, която искам да ви представя в нашото студио. Тя издаде една много интересна книга, Пловдивският периодичен печат, в която има данни за всичко излизало в Пловдив от 1862 година до преди няколко години. До излизането на книгата 1993. До 1993 година. И сега предварителния ни разговор уточнихме, че след 10 ноември в Пловдив са излизали 27 периодични издания, вестници, списания. Така или иначе на небосклона се задържаха някои, доста от излизалите отпаднаха. Евдокия, в момента интригата в Пловдив се върти около двата големи вестника, Марица и Пловдивски новини. Би ли ни казала в исторически план, кога в Пловдив е имало такова явно съперничество и кои са били съперничещите си вестници? Ами, в исторически аспект е имало, най-напред трябва да кажа, че Пловдив е един голям културен център и това дава отражение и в областта на периодичния печат. След освобождението имам предвид ромелийския период, когато в Пловдив имало 8 печатници и 35 периодични издания, имало е такава негласна борба, негласна конкуренция, бих казала, между двата големи източно-ромелийски вестници Марица и Народния глас. Марица излиза непосредствено след като стават така явни, българската общественост се научава за решенията на Берлинския конгрес, който разделя България на няколко части и обособява. Просто това е било много така зле за българите от Южна България, автономната област Източна Румелия, като отделна от българското княжество. Вестникът излиза на 25 юли 1878 година. Само една година след това излиза вестник Народния глас. И разбира се, те имат различни така насоки, различна политическа, политически характер, но и двата вестника отразяват положението в Източна Румелия през този период 1879-85 година. И трябва да кажа, че те са вестници, които са на двата големи колоса в областта на българското възраждане. Марица е вестник на Христоданов. Той го снабдява с печатница, с букви, с всичко, което е необходимо. Неговият, така бихме казали, конкурент в тази област, Драган Манчо, дядо Манчо, както го наричат, пък издава вестник Народния глас. Една година след това, 1879. Двата вестника излизат датата на съединението, около в навечерието на 6 септември 1885 година. И то е било хубаво, защото Народния глас се списва от двама големи дядо Манчовите поети, както ги наричат, Иван Вазов и Константин Величков, докато в редакцията на Марица са се изредили също много големи редактори, като си започна, например, от Григор Начович, който известно време е бил главен редактор, Георги Груев, Гешов, Стоян Михайловски, да, много, много такива големи имена в историята на нашата журналистика и изобщо в историята на българската култура, но веднага след Първата световна война в 1918 година започва да излиза вестник Юг. Един голям български пловдивски вестник, който излиза до 1944 година. Много голяма продължителност има. Една година след него, горе-долу това е не една година, две или три години след него, излиза вестник Борба, 1921 година. Те са вестници, които са
правителствени, аз бих казала, не са опозиционни, не критикуват правителствата, които се изреждат много тогава, но имат различна насоченост. Едните са, например, юг е с по-така литературно-културна насоченост, докато борба е по-политически. Повече политически информации, повече политически статии. Тяхните редактори, доколкото съм могла така, работейки тази библиография, да, така, да проуча, не са враждували помежду си като хора. Те, може би, са имали конкуренти. Били са конкуренти, естествено, на този периодичен книжен пазар, но тази конкуренция между тях, това съревнование ги е потикало да разнообразяват вестника си, да го опазват, особено имам предвид годините след 23-та година, 24-та, 25-та, когато е било много. Времената са били много трудни и те достигат до 44-та година, когато вестниците остават, няколко остават след 44-та година. И става държавна монопол. Историята, и... да. Историята е такава. До сега говорихме за пловдивските вестници, но Пловдив работят и много кореспонденти на национални вестници, и за да минем така към малко по-ведро настроение. Прочетохме едни дописки в национални вестници за хита в Пловдив през изминалата седмица, чудовището от небе Тепе. Отидохме да го видим как изглежда в действителност. Ето какво видяхме. Първобитен човек обитава пещера над разкопките в северната част на Стария град. Странното същество се появило миналата есен, но все още никой не е осъществил контакт с него, защото нещастникът бързо се дръпвал и залоствал прохода с огромен камък. Страховити стонове кантели нощем в квартала и подводявали хората. Пещерният човек бил с внушителни размери и носил припаска от кожи. Той излизал на открито само по мрак, а през останалото време се криел. Разказвали живеещите в този район. От вас за първи път чувам такова нещо. И сте спокойна, така? Да, да. Напълно съм спокойна и не ме е страх. Защото не вярвате, може би, на тези слухове ли? Аз поначало не съм страхлива, но ще ми бъде твърде интересно, ако действително го засича да излиза, да речем, но той вероятно ще се крие. И какво ще направите, ако пък, не дай си Боже, го срещнете? Ще се помъча да поведа разговор с него. Ще искам да разбера коя е причината, каква е цивилизацията му, изобщо нещо да открия и евентуално ще споделя с вас ли това, да речем. Зад мен е пещерата, която се намира под римския виадукт. Точката, от която ви предаваме този репортаж, е върха на Стария град. Според публикации на наши колеги, поместени в столичните вестници, би следвало в тази пещера да живее така наречения пещерен човек, който е странно създание и се укрива точно тук. И в полунощ излиза от убежището си с гърлени звуци, наподобяващи провлачена песен. Уважаеми зрители, стигнахме и до края на тази пещера, а тя излиза от северната част на града. Пещерен човек не срещнахме. Средата на месеца баба Марта ни поднесе доста изненади, а ние очакваме пролетта с надеждата за повече слънце навсякъде. Пролетният концерт на Бели, Зелени, Червени с мото „Културата е жива“ ще започне от 18.30 часа в Младежкия дом в петък. Тази седмица се открива изложба живопис, графика, скулптура и керамика в галерия Румфея. През изминалата седмица в Пловдив се проведе Агра 97. Фирма Хазера е един от най-големите производители на зеленчуци и полски култури в Израел. Ето какви са съветите на господин Глик, изпълнителен директор, към българските производители.
Хазър е фирма, която произвежда на малко по площ място, но обемът ни е голям. Ние изнасяме в повече от 50 страни по света. Ако българският производител се стреми да продава извън пределите на страната, и то пресни и запазени продукти, може да опита с нашите семена, съобразени с условията в Западна и Източна Европа. Например, ако имате земя и земеделска техника, необходима ви е такава култура, която да ви гарантира висока продукция. Така всеки може да продава максимално количество, без да е необходима голяма площ. Също така много е важно да сменяте посевите. Това са моите съвети. И накрая две съобщения. Първото е адресирано към всички медии и рекламни агенции. Института за регионални изследвания Ирис Пловдив и телевизионна къща САД организират по време на пролетния международен панаир панаир на рекламата. За подробности, заявки за участие и така нататък, звънете на нашия телефон. Темата е дълга, да не занимаваме всички зрители с нея. И още нещо. Програма Демократична мрежа, финансирана от Американската агенция за международно развитие, управлявана в България от Института за устойчиви общности, ще представи своя трети кръг за финансиране на семинар на 22 март в зала 1 на НДК. Ще бъдат оповестени няколко нови категории проекти, които могат да бъдат финансирани. Програмата Демократична мрежа е създадена с цел да подпомогне развитието на демокрацията в България и е обезпечена с 3,5 милиона долара. Довиждане!